За мен е удоволствие да ви представя професор доктор Илхан Елмаджа, който е водещ на отделението по неврохирургия към Лив Хоспитал Истанбул. С него днес ще говорим за приложението на най-високотехнологичните медицински апаратури в мозъчната хирургия, в лечението на кои заболявания и как точно се прилагат съответните методи. Професор доктор Илхан Елмаджа е с над 30 годишен опит в неврохирургията. Основател е на отделенията по неврохирургия в няколко от водещите частни болници в Турция. Председател при основаването на общество за хирургия в основата на черепа в Турция. Също така той е член на Изпълнителния комитет на Европейското общество на хирургия в черепната основа. Тук е мястото да ви кажа, че професор доктор Илхан Елмаджа е не само невероятен специалист и професионалист, но той предизвиква моето възхищение и уважение с непрекъснатите научни проучвания, които прави успоредно с неговите колеги от Съединените американски щати, в името на това да бъде разработена технология и метод за лечение на рецидивиращите мозъчни тумори. Нито за ден не е прекратил изследователската си дейност, въпреки натоварената си програма. Професор доктор Илхан Елмаджа, добре сте дошъл в рубриката «Живот за теб» към сутрешния блок на телевизия Код Хелт». Благодаря ви, че давате възможност на пациентите от България да получат информация Относно възможностите за неврохирургическо лечение в болница Лив Хоспитал Истанбул. Аз ви благодаря, че дойдохте от България и сте гости в моя кабинет. Надявам се да дадем полезна информация на нашите зрители. Поред мен неврохирургията е една от най-трудните специалности в медицината. В този смисъл, мозъкът ли е най-сложният и най-неразгаданият орган в човешкото тяло? Да. Това, което казвате е вярно. От една гледна точка всички механизми в човешкия организъм се управляват от мозъка. Човекът има три аспекта тялото, духът и социалното положение. И трите аспекта са свързани с функциите на мозъка. И да, това, което не знаем за мозъка, е много повече от това, което знаем. За нас, неврохирурзите, това е голямо предизвикателство. Във вашето отделение по неврохирургия към болница Лив, с лечението на кои неврохирургически заболявания се занимавате? Неврохирургическите лечения можем да разделим на две части. 60% от заболяванията, които лекуваме, се отнасят към нашия мозък, а 40% от тях са свързани с гръбначния мозък, т.е. се отнасят към спиналната хирургия. Пациентите са разделени в две основни групи. Едната част са деца до 18 годишна възраст, а другата част се отнася за лечението на възрастни. Ние работим активно в лечението на всички неврохирургически заболявания и към двете групи пациенти. Ако трябва да ги изброя, това са мозъчни тумори, тумори на гръбначния мозък мозъчни аневризми, васкуларни патологии, венозни запушвания, някои заболявания, които са се получили по време на раждане, други вродени дефекти, заболявания, които са свързани с гръбнака на дисковите херни на врата и кръста. Също така се занимаваме с лечението на черепно-мозъчни травми и функционални мозъчни заболявания като Паркинсон. Има ли някакъв начин да се предпазим от тези мозъчни заболявания? Възможно ли е това? Или повечето от тях са свързани с нашия генетичен код. Генетичният код е от съществено значение, особено при мозъчните тумори, запушването на съдове. Извинявам се, че ви прекъсвам, но има ли вариант за по-ранна диагностика или някакви по-ранни генетични тестове, които могат да ни покажат дали сме предразположени към появата на тези заболявания? Няма такива периодични генетични тестове, които можем да извършваме, но съществуват 7 рискови фактора с проследяването, които ни е периодично да изследваме. Първо, Редовно измерване на кръвното налягане. Редовно следене на кръвната захар. Следене и контрол на холестерол от голямо значение употребата на цигари. Контрол на стреса. Редовен и качествен сън. И разбира се, контрол на теглото. Ние сме сигурен, че ако успеем да контролираме тези 7 рискови фактора, драстично ще намалим рискът от поява на мозъчни заболявания, които изброих от преди малко. Освен това, ние в днешно време сме поставени под засилено действие на електромагнитни лъчения. Вече е научно доказано, че колкото по-често и по-дълго говорим по мобилни телефони, повишаваме риска от поява на мозъчни тумури.